Аут! Чакай! На 10 метра назад. Играй! Едно! Две! Едно! Две! Три! Играй! Гол! Гол! Една минута игра. Мама беше горе. Няма гол! Няма! Аут! Няма гол! Аут! Изпълняй! Защо не мога да измисля един читовски? Аут! Аре, си варя! Осем на... Не ли 7? 8 е. 7 е. Да, си хубава е. 7, нали? Този гол беше отменен. Жълт картон, Арен. Взимай топката. Трябва да взема, не мога да се навъл. Добре, тук стой. Играй! Чакай, не съм. Играй! Чакай, слагам. Играй! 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 Гол! Да! Да не беше пипал! Смек, аз я нагласях вече. Да не беше пипал! Играй! Англия! Жълт картон искаш? Алекс, изслушай ме. Аз я нагласях. Жълт картон! Ние пусаха, аз я нагласях. А той каза, играй. Жълт картон! Хайде, идвай, пускай. Център! Айде, бе, човек, това мангал. Нагласях я. Ако ще ти пъти потая, ще дам твой жълт и червен и се тръгваш. Мисля. Айде, ще получи червен картон, ще пътиш при усилие сгони. Не мой бе, без това каза. Валери, Назаре. Играй.
Назаре трябва да стоиш. Назаре ти Димитър. Няма гол. Пускай на мен за най-малко нещо ми пищи шоу. Иди са паква играй. Виждаш, че псуваш. Видали ти да, че... Още Димитър назад. Ето така. Айде, Играй. става ли вече? Да. Айде, ой. Чакай малко на гласа сега ще... Нагласа си! Играй! Нагласа сега ще ти уем! Играй! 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 Нагласа! Едно! Две! Можеш да вземеш, ама. Аут! Играй! Сарата нищо не е видял. Сарата нищо не е видял. Играй. Може да се буташ един път напред. Той по-скоро ми отпеди един гол, те че подкупят за тебе. Ако ще ти пътя кажеш, подкупиш, ще получиш от кантон. Играй. Моето куче. Къде е хукнал? А къде е реташ? Шут! Няма гол! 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 Ето аз си казвам, сега в крак може да играеш в активни. Ти да... Той Митко ти пе, ей тук на една ситуация там те ропта без да се как без да бисра. Не, от тука! От тука! Аре, ви днеска ще играеш ли? 2 гола са си вкарали. По повод по време 9. 3, 2. Аут! Аут! Мамут! Стой там. Играй. Не, играй. Играй. Точно. Твой. Да, твой. Беше игра. Играй. Може да играеш с крака. Точ! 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 Чакай! Така, как? Ей, ти. Айде, изпълнявай. Обратен! Как така обаче? Пускай. Пусна те, аз така почнах. За вас една милисекунда има случай. Гол! 1 минута добавено време! 1 минута добавено време!
Čekam. Deset sekundi. Последна атака. Играй. Края матча. Поздравите се. Браво, добре игра. Браво.